Ало? Ало? Ало, много време чакам на тебе, бе. Ти какво направи? Още не съм отворил, бе. Нори, ти ли си, бе? Ама Нори, бе, как, бе, ти? Не познаваш ли на него, бе? Познавам, аз затова гледам телефона, викам, това май Нори се обажда. Бе, човек, аз изнадих се, бе, много чаках, викам, в селото вече смеят ми се, с една табла съм взимал, чашки нареждам, пълна вода, разхождам се, номера правя, да знаеш. Добре, това е хубаво, Нори. Ама ти от село си, бе? Аз ли, срани ли си, бе? Ти си отрани ли си? Чакай, че моето дете вика много тук. Иди малко при майка ти да говоря по телефона. Аз съм тук близко, бе. Ти наистина си близко, бе, Нори. Комши си, бе. Да, бе, комши сме направо. Аз се чакам, викам, той човек какво направи, сигурно мене забрави. Не съм те забрал, бе, просто ремонт правя. Днеска правихме покрива, има още забойдисване там, едно друго. Ти... Защото, нали, интервю, аз сигурно мене ще вземеш без интервю. Защо да да те взема без интервю? Аз съм много добър съм, как ще такова. Мене даже търсят в Германия сега. Да, бе, обадиха се за... Пак не барман, помощник барман. Аз казах, викам, не може, аз тук имам патрон, викам, пазарил съм се, разбрал съм се. И така. Тренирам в селото, много тренирам аз. Тренираш яко? Хубаво, бе. Пък децата, ако знаеш, изгоних заедно с жената. Верно ли така направи, бе, Нори? Да, бе. Аз много зарадвах се, като ти казах, нали, ще стане работата. В кръчмата отидах, малко пинах, така, почерпих познати, малко заем взимах да почерпя за новата работа. Като прибрах вкъщи, викам на жената, ела така, мръснице. Бой. И викам, марш при майката, бащата. Тя няма майка, баща, ама изгоних. Обаче, тя не си тръгнала, аз съм заспал и на сутринта ме изгониха пак. Много лоши са, бе, те има родата голяма, бе. И малко навънка седяха, ама сега пак прибрах се, нали, казах, че ще почвам работа и вземаха ме, като ще носим пари. Така е. Правилно. Затова обаждам се, защото да не ме изгонят пак, те са мръсници, като аз казах, скоро ще почвам и ако не почвам, скоро да ме изгонят. Аз викам тук на едни полицаи, викам така, Норито, познавате ли? Те викат, знаем, бе, как да не познаваме Норито. Ало? Да, чувам те. Всички полицаи знаят на мене, кого да питаш, всички познават. Срани ли, като кажеш? Известен си, значи, там. И кмета, бе, значи казах, бе, Хасан Азис, всичките познавам. И нашия кмет на Срани ли познавам, и на Кръжен. Даже на Мост познаваме кмета. На Мост? Всичките знам. Знаеш, бе, Нори. Нали ти казах, бе, няма да време. Ти кога ще обаждаш, бе, на мене? Като стане всичко готово, реклами, като стане, то нищо не е готово. Аз може да мина да те видя, бе, не съм те виждал, аз ти така хубав човек, изглеждаш, симпатяга изглеждаш, трябва да се видим, бе. Трябва да видим кога. Аз ще се обадя другата седмица, Нори. Добре, ти, иначе къде работиш? Аз на много места работя. Тук една игра имам, дед държи, дед стрелям, реле, такова. Стреляш? Аз много стрелям. Стреляш ли? С прашка стрелям, с лук стрелям. Да, много съм добър. Аз едно време гугутки много трепихме, бе, на село. Верно ли, гугутка целиш ли, бе? И пиле, и връбче, бе. Ти си много добър, бе. Ти, какво прикажеш, супичка правим, бе. Супичка правим. Да. Хубаво, айде, ще чакам да обажда, че... Добре, хубаво, Нори. Да видиш какви номера съм научил, ще ти показвам. Добре, хубаво. Айде. Чао. Чао, гиле.